Четете ли етикетите на продуктите, които купувате в магазина? Знаете ли, че зад надписа «без добавена захар» често се крие фразата «с добавена химия»? В това видео ще ви покажем някои храни, които масово се рекламират и считаме за много полезни за здравето, но всъщност могат да ни навредят и дори бавно да ни убият. Ако мислите, че представената информация е полезна за вас, можете да подкрепите канала Моето здраве, като се абонирате и споделите видеото с приятели. 10. Протеинови барчета. Когато прочетем опаковката на протеиново барче, нещата изглеждат отлично. Ядки, които са богати на протеини, покрити с шоколад или карамел, които дават енергия и бързо запълват нуждите на организма. Трябва обаче да продължите да четете малкия шрифт до края, защото там обикновено се крият останалите съставки. Повечето марки протеинови барчета съдържат огромно количество рафинирана бяла захар, а крайният ефект е все едно сте изяли половин кутия шоколадови бомбони. Вече знаете, че бялата захар е вредна и при продължителна употреба води до редица заболявания и здравословни проблеми. Освен това, ако внимателно четете етикета, някои барчета съдържат много мазнини, които също са вредни за вас. Разбира се, има и коректни производители, които използват само полезни ядки, но обикновено техните барчета не са толкова вкусни и са 2 пъти по-скъпи. Нашият съвет е да четете внимателно етикета и да не се подвеждате по изкусителната дума протеин, която обещава само положителни неща. 9. Диетични газирани напитки. Газираните напитки също нямат добро име, защото са доказано вредни, но много хора смятат, че ако купуват диетичните им версии, ще се насладят само на вкуса, като същевременно ще избегнат вредата. Изкуствените подсладители често са направени от чиста химия и това може да бъде дори още по-вредно от обикновената захар. Това не са естествени съставки и тялото ви се бори повече, за да ги преработи и изхвърли. Въпреки липсата на бяла захар в тях, рискът от диабет тип 2 се увеличава с 20% и метаболизмът се забавя и при двата пола. Често подсладителите се превръщат в излишни мазнини, които се натрупват в тялото и ефектът от диетичните напитки понякога е по-лош от оригиналните варианти. Най-добре е като цяло да спрете газираните неща в ежедневието си и да пиете повече чиста вода или чай, от това ще получите само полезни ефекти за здравето. 8. Спортни напитки. Спортните или така наречените електролитни напитки са предимно за спортисти, които са подложени на интензивно физическо натоварване. По време на тренировка тези течности компенсират изгубените електролити като натрий и калций, които мускулите използват. Но за да е вкусна въпросната напитка, вътре има и огромно количество добавена захар. Така буквално получаваме захарна вода с електролити и оцветители. Научните изследвания са установили, че тези напитки повишават инсулина в организма и така мазнините, които се изгарят по време на тренировка, са значително по-малко. Но ако изобщо не тренирате, е още по-лошо, защото всичко се натрупва в излишни килограми. 7. Сушени плодове. Вероятно си мислите, че това са просто плодове и от тяхната консумация може да получите само ползи. Това е вярно, но само ако тези плодове са отгледани и изсушени по естествен начин. Компаниите за сушени плодове поставят серен диоксид в тях, за да ги предпазят от мухъл и насекоми. Също така често се поръсват със стабилни количества рафинирана захар, за да ги направят по-вкусни и атрактивни за потребителите. Дори и да са домашно приготвени, все пак трябва да внимавате с тях, тъй като водата е изчезнала и захарите се концентрират в по-малък обем, което ги прави много калорични. Изследванията показват, че 95% от сушените плодове в магазините са преминали през някакъв вид химична обработка, така че домашното производство си остава най-добрия здравословен избор. Ако можете да намерите домашно приготвени, ще се насладите на повече витамини, минерали и фибри в плодовете без добавка на вредни продукти. 6. Бадеми и кашу. Препоръчителният дневен прием е около 1 шепа сурови бадеми на ден.
По този начин вие получавате оптималното количество от най-полезните вещества при малко калории. Прекомерната употреба на печени и усолени бадеми може да причини сериозни здравословни проблеми и затлъстяване. Трябва да внимавате, защото когато са неозрели, бадемите съдържат силно отровния цианид и изобщо не трябва да се ядат, защото могат да причинят тежко отравяне и дори смърт. Дори да са добре озрели и изпечени, ако се ядат в големи количества, оказват пряко негативно въздействие върху сърдечно-съдовата система. Следователно, хората с сърдечни проблеми е най-добре да се консултират с лекар дали изобщо могат да ги ядат. Кашето също има тъмна страна, към която трябва да се отнасяме внимателно. Трябва да знаете, че поради високото си съдържание на магнезий, кашето неутрализира действието на някои антибиотици и лекарства за диабет. В кашето има и инхибитори на трипсин, които ги предпазват от развитие на бактерии и вредители. Те обаче забавят разграждането на протеините в организма и леко увреждат стомаха. 5. Боб. Бобът е абсолютна традиция за българската кухня. Въпреки че се яде редовно, повечето хора не подозират за вредата от фасула, ако той не се готви правилно. Зрелият боб, също като кашото, съдържа инхибитори на трипсина. За да се избегне действието им, той трябва да се накисне и да се изхвърли поне първата вода при варенето. Дори и добре сварен бобът е вреден за хора с стомашни проблеми, тъй като се усвоява много бавно от организма. Храносмилането му отнема около 4 часа и често води до силен стомашен дискомфорт. Зеленият фасул също не трябва да се консумира суров, тъй като съдържа опасното вещество фазин. За да сте сигурни, че няма да навредите на здравето си, винаги накисвайте боба и го варете дълго време, за да разградите отровите в него. 4. Гъби. Тук няма да коментираме отровните гъби и рисковете за тези, които ги събират без да имат необходимите познания за това. Тук говорим за обикновените гъби, които можем да си купим в магазина. Ако имате малки деца, избягвайте да им предлагате ястия с гъби, защото те съдържат хитин, който не се усвоява от детския организъм, а също така пречи на усвояването на полезните вещества в храната. Ненапразно гъбите са известни като тежка храна и не се препоръчват за хора с чувствителен стомах, защото за да ги смилате нормално, трябва да имате много здрава храносмилателна система. Опасна е и способността на гъбите да абсорбират отровни вещества от атмосферата. Ето защо те доста често са пълни с пестициди, тежки метали и в зависимост от районите, в които живеете, може също да има натрупана радиация. 3. Покълнали картофи. Пресните картофи не са причина за притеснение и можете да ги ядете безопасно, но ако са пуснали по-големи кълнове и са станали зелени, най-добре е да ги изхвърлите. Токсичното вещество соланин се натрупва в кората на картофите и има отрицателно въздействие върху хората, като причинява стомашни проблеми, повръщане, треска и понякога халюцинации. С беленето и варенето рискът намалява, но не ако картофите са силно покълнали или позеленели. 2. Кафява захар. Хората често предпочитат кафявата захар, защото са прочели някъде, че е по-полезна от бялата захар. Кафявата захар е просто един междинен продукт в производството на бяла тръстикова захар. За съжаление, между кафявата и бялата захар няма съществени разлики. По-скъпа е не заради по-високото си качество, а поради по-високите транспортни разходи от Латинска Америка, където основно се произвежда. На пазара има много фалшификати, които са просто бяла захар, боядисана с кафява боя. За да проверите дали не сте купили боядисана бяла захар, сложете лъжица кафява захар в чаша вода и разбъркайте. Ако на дъното останат малки кристалчета бяла захар и водата е станала леко кафява, ясно е, че имате наличие на боя. 1. Канела. Тя е една от най-здравословните подправки, която се препоръчва за хора с диабет и атеросклероза. При прекаляване с канелата обаче съществува риск от възникване на кръвоизливи, включително и вътрешни.
В големи количества кумаринът в нея може да бъде вреден и за сърцето, черния дроб и бъбреците. Каналата също съдържа и стирен, който в малки или умерени дози е полезен, но в по-големи дози води до белодробни и стомашни проблеми. Ако видеото ви е харесало, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.